Може да тренират стрелба от легнало положение в залата. Състезателите на Етър 100 правят сухи тренировки в стачката на клуба, легнали между масата и печката. И все пак, въпреки лошите условия за подготовка и малкото средства, тимът има призови класирания от държавни първенства, включително и първи места. На минусови температури, че ще видите и стъклата на залата, виждате и усещате, предполагам, и студа в залата. При едно статично положение, с много вложения от страна на клуба в екипировки, ръкавици, шуби, нали, както е Добрин Боров. Това е човек, който 8 години е в клуба. Шампион стана при юноша старша възраст. Почваме да берем плодовете от труда си, но никой не ни помага на територията на този град, на тази община. Аз смея да твърдя, че и при смяната на сегашния шеф на спортни имоти, нещата станаха още по-зле за нашия клуб, говоря. На замръзнали стъкла един стрелец няма как да реализира това, което може. Страшно много пари влагаме в сечми и в мишени. Сега излязоха някакви нови закони, че трябва да си плащаме и тока. Аз мисля, че тока в къщи си го плащам. Не дължа на държавата нищо. На стадиона съм. Клуба е регистриран в обществена полза. На състезания ходим по спортния календар от Държавната агенция за младежта и спорта. И ако този град няма нужда от този спорт или изобщо от спорт, ние няма какво да правим тук. Управителят на спортни имоти Пламен Колев заяви, че клубовете вече ще трябва да си плащат тока и водата след доклад на отдел финансово управление и контрол към общината. Оттам е била направена проверка на спортни имоти, след която в доклада се упоменава, че клубовете, ползващи безвъзмездно помещенията, трябва да се покриват консумативите. Може би смешно, но абсолютен факт. С висше образование съм, с 25 години трудов стаж съм спортна стрелба, треньор. За класирането си по състезания няма да говоря, това е времето преди. С 220 лева заплата съм. Нали, мисля, че една хигиенистка ли там, как се води на стадиона, взима по-висока заплата от мен. Нали, това е развитието на спорта в 21 век на територията на град Велико Търново. Като цяло мога да кажа, че оттам, откъдето влизат всичките ни състезатели, това е централният вход на стадиона. Добре, че беше бенефиса на футболистите да боядисат целия стадион, цялото фоє. Направиха и туалетна. Туалетната обаче беше направена за президента на републиката и за кмета на община Велико Търново. Туалетната и до ден днешен е заключена. Когато има мачове, всичките съдии идват и питат къде да отидат в туалетна. Колев заяви, че туалетната се пази за официални спортни събития, а когато има такива е винаги отключена. Освен това, всеки клуб, помещаващ се на Ивайло, си има санитарен възел, който да ползва. Съдийската стая също разполага с такъв, както и съблекалните на футболните отбори. Управителят на спортни имоти показа и ремонтираната туалетна, която се намира в сектора с домакинската агитка и е отключена по време на мачове. Мисля, че в днешно време тези деца, искащи да тренират какъвто и да е било спорт, трябва общината да им го осигурява. Държавата го осигурява, от държавата има субсидии, Държавната агенция отпуска, Европейския съюз отпуска пари. Нека тези пари да не отиват за чешмите по града, да не отиват да боядисваме отвънка стадиона, а да влизат вътре при спортистите, да развиваме спорт. Затова си задаваме въпроса, и на който всъщност много хора не могат да си отговорят, защо няма олимпийски медали тази година, нали, 2008 година. Няма, защото ние нищо не работим отдолу. Ние не даваме нищо за подрастващите. Един човек, за да израсне като спортист, той в един момент трябва да е израснал, да е почнал от малък, да е влагано в него, а ние в тези, които влагаме, после ги пращаме в по-големите градове. Значи много от нашите състезатели, какво става с тях? Завършват 11 клас, тук какво да му предложа? Да стои на студа ли? В ЦСК е топло, в Левски е топло, защо да не ползват тяхната база? Стават студенти и вече Търново не ги интересува като град. Управителят на спортни имоти показа опис, според който залата за тренировки на Етър 100 трябва да разполага с нафтов агрегат. Йорданка Среброва обаче е заявила, че той не е нужен и е премахнат по време на предното ръководство на спортни имоти.
Затова и сега нямало с какво да се отоплява залата. Закривайки спортното училище, просто както всичко в този град, бавно се руши. Всъщност не всичко, не се рушат постройките около стадиона, стават все повече, няма въздух за бягане. Даже имам тук един случай, съвсем скоро говорихме с един Венцислав Панайотов, бивш футболист, идвайки да тренира всеки ден на стадиона. Значи господин Колев, шефа на спортни имоти, беше извикал полицаи, за да го арестуват, защото бяга на стадиона. Нали, това е според мен аномалия, не зная. И искам аз лично да предизвикам проверка от Държавната агенция, от инспекция, от ХЕИ. Нека да дойдат да видят как миришат туалетните, къде родителите водят децата си, нали? И има деца трениращи, искайки да тренират, родителите им не ги пускат. И аз не бих пуснал моето дете. Нали, ако мина по този дълъг тъмен коридор и който мирише се едно, че сме някъде в някой село на външна туалетна. Съжалявам, че така грубо го казвам, но това са фактите. Колев заяви, че не вижда смисъл да отговаря пред камера на подобен род обвинения, но спомена, че се е наложило да бъде повикана полиция, тъй като гражданинът е бягал по футболния терен, а не по пистата и е отказал да напусне терена след предупреждение от пазача. Управителят на спортни имоти също така запита с какво разрешение Среброва е увеличила стаята на клуба и има ли разрешение за търговска дейност, тъй като там продава сладки и безалкохолни напитки. В заключение добави, че вече са изпратени писма до клубовете за подновяване на договорите им за безвъзмездно ползване на помещенията на стадиона. Дано скоро се разбере кой е крив и кой е прав, защото колкото по-дълго продължават такъв тип караници, толкова по-сигурно спортът във Велико Търново ще върви надолу.